Парите правят шум, шум. Автомата прави бум, бум, бум. Слава барабани! Бате Гошо Бумбайца, поздравява специално от цялата компания София. За своите предовчени от София. Една голяма пара 100 точки от Гошо Бумбайца. За най-яките момчета. Писна ми, омръсна ми от лицемерие. Тук се още напара от бате. Поздрава за Гошо, за патрона. От бате Тошко и още пари валят от... Тошко най-мощния бързия. Това е Тошко най-мощния, най-бързия. И за... Три кооперации, 10 къщи в София. Само барабани. Само за Видео Лазар специално. Още 50 точки от нашия брат, приятел Яким. Точно така. Нега Рико. Яча, още 50 точки. Живи здрав, брат ми. Още 50 точки от Яким. Дай малко те сложите, брат ми. А така. Пали се мата, бо, оти бхяде сега, бо, а попало бубрето, садено знанаци, да. Пали се мата, бис, оти бхяде сега, бо, а попало бубрето, садено знанаци, да. Айде, баме, баме! Сена от Елевто, де моро хориста матка снадо. За батко Гунди, де... о, каво сте, а фамилия, каво сте? Магалазо, анатрихазо, Ицо патрона казва, каво сте с най-големите сгради. И Яким казва, станахме сватове с калощите. Живи, здрави да сте! Аплауз! Аплодисменти! Ева на, ева на, батковци! Пали се мата по оти пхяде сега па по пало бубрето. Садено с нами зитал, някой ли ми завидя, или плащам чужди грешки от любов или самота. Дай ни гави. Деборо хори се сена от тъпто, Демборо хориста матка снадо. Демборо хориста матка снадо. Бате Яким оригинално. Така, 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 така. И така, соно барабани, соно барабани. Специален поздрав за патрона. От бате Тошко, от бате Гунди. От брат му Стефан, от жена му, от двете му деца и за неговото семейство, да са живи и здрави! Ромале Жавален, има хора, които не познават калощите. Има, които ги знаят, повечето са те. Затова... Магавте му тави българияче! Че? Хората с най-големите сгради! Това са хората с най-големите сгради! В град София и област. 50 точки за Лазар, за най-добрите. 50 точки за Видео Лазар от калощите. И ключейка продължава. Айде ми, момчета! Парите правят шум, шум. Калощи правят бум, бум, бум. Автоматът прави бум.
лоши. Това за Стилиан Патрона и Бати Тошко най-големите. Зад гърба ни говорите, ще играе чамарите. Зад гърба ни говорите, хоу, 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 ще играе чамарите. Парите правя чум, чум, автомата прави бум, бум, бум. Кало ще керем бум, бум, Алексе керена. За калошките! Шоу! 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 Яша, слабе! Дай! Дай! Яша! И така, Румен Гърка, поздравяваме специално! Фамилия Кавощея е най-мощни. Е мощно фамилия Антони София с най-големите сгради. И така, момчета, Батегун ти желае индийски кючек. И да почетаеме, те са М. Калошти, М. Кокалари. Кокаларите! Да пее индийско. Ай, сега ти ги дава индийско. Айде, добре, няма. Ева ме прави си. Чава ти гунди! Специално